Başa bela. Çıkamazsın ben de başa. Hündürden beni dönem. Seçulanda tekim ben. Mahallede tekim ben. Şans şöyle bizde. Sizde ne var söyle. Söyle söyle. İki dönmene. Yardım Çekemeye çekip gider. Boktan güzeli, herkesten özeli. Güzelime bakmayın, hafazda bebeğim. Boktan güzeli, herkesten özeli. Güzelime bakmayın, hafazda bebeğim. Hadi solo por aquí, let me know. This is all that the mother come on. I me praviš najmona. Ale života nosto. Života bliza moja ođo. This is all that the mother come on. I me praviš najmona. Ale života nosto. Rata tvoja ođo. Специално за Рума да продължава. И там, и ти дома. Челе на домаги, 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 Медаке мач мардуя хабиби, медаке мач мардуя хабиbi, медаке мач мардуя хабиbi, медаке мач мардуя хабиbi. Kela kelela, mi familia, kela kelela, mi familia. Само за три сайтиката. За това. Чека да продължава. Рачка. Президент Валерий. За три сайтиката. Чека да продължава. За три сайтиката. За това. Чека да продължава. Zlato, mi bori si zlato, diamanti, facciamo si generali, zlato, mi bori si zlato, i generali, i facciamo si generali, che nell'anno mi bori, dai. Уважаеми колеги, силен поздрав за патрона, най-хубавата кюче, най-новата девятка. Hadi gidecek.
Братовчани, да продължавам. Yavaş, Oreki yavaş. Çeriş yavaş, çeriş. Adaka çeriş, spokojno bratni. Сега, значи, първо да режем. Започваме от първия етаж догоре гоше. Приготвили гостите от Пловдив, Сали Вей. Здрасти, Питък. Най-добрите камърджи тази вечер. Чак от Куклен, разбира се, студио Ивко Кръстъмов. И Чопър. Трети етаж, четвърти етаж. Качваме се на пети етаж. Шести етаж, седми етаж, осми етаж, девети етаж, после с напането 10 етаж, 11 етаж, 12 етаж, гледайте да и се спаните, 13 етаж и стигнахте до 14 етаж. И сега може да започнете с захранката, дайте им една виличка, може и с ръце. Дай първо захранката, може да се захраните. Първо почвате с хубавото от живота. Дай може да се сблъскате само с хубави неща. Така, почваме с шампанското. Това беше хубаво, цапай го както трябва. Ай сега го обърши, обаче с език. С език го обърши. Понес целувка. Добре, обърнете се към камерите. Подобаващо първото отваряне на шампанското. Леко с камерджиите, понеже те ни са осигурени все още. Така.
още по-назад. Мъничко, приятели. Почваме с отварянето на шампанското. Едно, две, три, 4 и шампанското ли до 14? Браво, браво, браво! Лекичко, лекичко, така. Айде, кръстосайте ръцете. Кръстосайте ръцете по другия начин. По другия начин. Айде и така става. Айде до дъно, до дъно. На екс, на екс, на екс, на екс. Можете, давайте. Браво. Браво. Така, оставете сега чашите. И страхотни сте, приятели. Нарисуваха много добре булката. Сега на здраве на сватовете. Бъдете живи и здрави, мили приятели. На здраве на сватовете, вие вече сте едно семейство. Чакаме, вече ритуала с тортата чакаме, разбира се, да видим кой ще командва, но преди това майката трябва да захрани тези прекрасни младоженци. Родителите, сватовете също така и те. Чакай! Айде, право почваме да видим кой ще командва. На 3, не бързайте, тигай по-нагоре, по-нагоре, Гоше, по-нагоре. Значи ти ще командваш още сега. На 3, 1, 2, 3. Мача е хикс, мили приятели. Ще има дуспи след 12. Така. Яшавицо. Опа, леко, баце, леко. Така, дай, първо ги лъжиш, подобаващо първата лъжа от свекървата. Браво, Гоше! И така, продължаваме за най-красивите тази вечер, понеже ти се пада тази вечер да си шефа. Един стол, ако обичате един стол. Запали се една хубава цигарка, да ти навия набързо една, какво ще кажеш? Така, по средата, приятелю, по средата, точно така. Ти си шефа тази вечер. А така, приятелю.
жестоко, той бие, обича беззатемнено. Ти огата ми сърцето бие, за тебе проклето, любовта ми дари, най-щастлив ме направи. Ти огата ми сърцето бие, за тебе проклето, любовта си ми дари, най-щастлива ме направи. Моето пътен си, туге ги набава, туге ги набава, а не чае палеманде, мобилото чорес. Туге ги набава, туге ги набава, а не чае палеманде, мобилото чорес. Айде да видим сега шефа как ще се справи с кючеците и кюбеците. Булката сяда. Айде да видим младоженика. Стягай колана. Още едно зъбче навътре. Опа! Чека да продължава специално за брат си и също така за неговите помагачи тази вечер. Браво, браво, браво! Още 20 точки от Ривчо, много специално, които чека да продължава за брат си и фамилия. Специални пари най-вече за фамилия да продължава. Ама!
Родата сте големи, много сте тази вечер, разбира се. Хайде, мили приятели, почваме тази вечер от сега да ви издиваме парите. Аз ще ми дадете пари. Ева. Така, подобаващо първо минава майката на младоженника. Шест грама и половина за снахата, един златен пръстен, докаран чак от Нидерланд. Германия. Германия. Така, страхотен дизайн. Също така и 10 грама златен ланец за Георги. Изненада. Младоженника ни знае. Вика, това за мен. Пари, коли, всичко имате, приятели, от най-прекрасната майка специално за вас и много сладки целувки. Така, много специално за вас, мили приятели. 6 часа! 6 часа ни Масига. Също така и Роза, и мъжът ти. Орхан. Орхан минава. Роза дават на младоженика. Спокойно и да сгрешиш, наши хора сме си. 100, 200, 300, 400, 500, 500, един кючек, горе-долу за 500 лева. Добре, айде бата Ганчо. Значи чорбанчиката дава една пара много специално за компанията на Продължава Кючука. Айде, София! Айде, Орхане! Можеш още! Адицо, ти си. Сега продължаваме с голямото даряване. Продължаваме. 500. 500, сега почва Орхан. Орхан, как ги разбра тези български парички? Разбира се, продължаваме за вас. Браво, браво, браво. И така идва 600. 650 и 70 и 80. 1000 лева, браво, браво, Орхане, браво! И много сладки целувки, браво, точно така. С пожелание много здраве, щастие на младото семейство, специално за Орхан, Анкара Балары. Кой ще кажеш, брат? Айде да не е Анкара Балары. Ще е ти? Орхан за компания, за фамилия специално. Hadi si.
tuke, kamera tuke, kamera tuke, mere çavenge, kamera tuke, kamera tuke, kamera tuke, mere çavenge, hana bana, patron bana, sen varsın yanımda, kime yanar patron bana. Aman aman, Благодарим на компанията, разбира се. Айде, ако обичате софиянците. Но... Докато се приготвят те, Валентин Йорданов Атанасов да мини. Редник Валентин Йорданов Атанасов. Докато и след това чакаме софиянците. Фамилията. Добре. Валю минава, дава сумата от 100, 200, 400 лева и много сладки целувки на младото семейство. Кака Роза и тя минава, дава сумата от 150 лева на младото семейство. Също така приветствана от баба Арза. Сумата от 100 лева, една пара на оркестъра, 2 пари на оркестъра. Така, готвим се по 2-3 по-бързо да имаме време за кючеци. Готвим гръцкия кючек много специално за пищата, за Асана, за човека златната болка. Айде, Розе! Айде, китайския кючек! За фамилия и за всички играещи специално. Алба! Айде, Вало! Още пари от Вало за фамилия и кючека да продължава. Айде, Вало! Асана! Остане Роза за фамилия специално да продължава. Това Барза специално за фамилия да продължава. Продължава. И аз съм, който се намира във Франция. Внимание! Баба Арза, много специални поздрави най-вече за младото семейство, за фамилията, за Валю и Асен, който се намира във Франция, за фамилия специално. Айде, Баба Арза! Пристигат от Валю, най-вече за фамилия да продължава специално. Айде, Валю!
специално забавяш за всички играчи да продължава финалното течение. А хай нани, хайде! На Валю и фамилия. Поздрави много специално за тебе, приятелю. Така, хайде чакаме... Кой? Чакаме софиянците. Софиянците, разбира се. Айде камерите, така малко отивам на Позитив София, БГ. Войчето минава от Христо Ботев. Мони. Той е приготвил една златна гривничка софиянска от Христо Ботев. От 5 грама, 18 карата, 24 коня, 3000 кубика и разбира се 4 по 4. Така, една гривничка и 50 лева на младошеника. Един хубав оригинален кичек, де-факто олачак за Мони и Роза. София! Поздравяват много специално най-вече младото семейство, да са живи и здрави. Един певец да дойде тука. Кичека плюс минус за София! Айде Вълка! Вие сте! А за София? Браво! Вие София! И така много специални поздрави от Емълча бандата и от неговата съпруга, за новото семейство, колеги, фамилия. Колеги, спалят поздрави от Асено от Германия.
семейство. Дано слоне за моето семейство. И сега Войчето. Емо, чапаката. Айде, бати Ганчо. И най-вече за Кристина. За Кристина. И така, много специални, така, значи трябва един пръстен златен за Кристина, за новата булка. Айде, ще, Емо! Сил! И кардарашки киках, девятка. Отнемо за ново семейство и за новата съпруга. Колеги, значи още специални ползови. И така, значи Емо трябва още ни златни обици за новата булка. И неговата съпруга. Айде, Вадиганчо! Благодарим на София, хайде мили приятели, малко по-бързичко, понеже нямаме никакво време. Тук сме в Перущица, 10 часа и Волен Сидеров идва. Атака идва. Ристо Аша минава да дава на шпикера. Във Франция за фамилия специално. Айде, бабарзо! Внимание, още пари пристигат от Валю, най-вече за фамилия да продължава специално. Айде, Валю!
за всички играчи да продължава финалното кичека. Ахай, Нани, хайде! Валю и фамилия. Поздрави много специално за тебе, приятелю. Така, хайде чакаме... Кой? Чакаме софиянците. Софиянците, разбира се. Айде камерите, така малко отивам на Костюм София, БГ. Войчето минава. От Христо Ботев. Мони. Той е приготвил една златна гривничка софиянска от Христо Ботев. От 5 грама, 18 карата, 24 коня, 3000 кубика и разбира се 4 по 4. Така, една гривничка и 50 лева на младоженика. Един хубав оригинален кичек, де-факто олачак за Мони и Роза. София! Поздравяват много специално най-вече малото семейство, да са живи и здрави. Един певец да дойде тука. Кичека плюс минус за София! Айде, Вълка! Вие сте! А за София! Браво! Вие сте София! И така много специални поздрави от Емочан бандата и от неговата съпруга за новото семейство, колеги, фамилия. Колеги, спалят поздрави просто Асен от Германия. Тежка категория.
Masaki Rabi to Gigi Lago Sari Nikidema Sari Nikidema Sari Rabi to Gigi Lago Dedo Gigi Lago Stole Ozamon Musemeso Dama stole za modu se meso I сега вичето Емо, чапаката Аде баби Ганчо И най-вече за Пресина За Пресина И така Немо специални Така, значи трябва един пръстен златен За Пресина, за новата булка Айде, ще, Емо! Сил! Пане Ганчо, един кардерашки кикък, девятка ли? Отнемо! За ново замесо! И за новата съпруга! Колеги, значи още специални ползови и така, значи Емо трябва още ни златни обици за малата булка и неговата съпруга. Айде, Баби Ганчо! Благодарим на София. Хайде, мили приятели, малко по-бързичко водеше, нямаме никакво време. Тук сме в Перущица, 10 часа и Волен Сидеров идва. Атака идва. Христо Аша минава да дава на шпикера. Значи много специални поздрав за софиянците. Даряване, значи. Значи даряват Сашо и Зорка за малото семейство 50 евро. За живи здрави колеги си. Значи, колеги, София, Христо Ботев продължават с даряването. Бабата и дядото. Само баба, както ме видя. Само дядо. За мен е там.
Значи трябва подарил 100 лева. Къде опишал? И сега кой човек е помощ, така ли? Значи на Христина майката и бащата да са тук на дансинга пред малото семейство. Моника да дойде, Моника да дойде. Мили приятели, Ако обича Моника да седи тук. тортаджията изгуби ключовете на колата, не може да се прибира. Моля ви се, бъдете толкова добрички, че да му ги докарате чак тук. Да не почвам да проверкам един по един. Ето я, идва. Ключовете, мили приятели, няма да ви трябват. Бъдете така добрички. Това момченце е много послушно, прави хубави торти. Дори чак се спадал. Чакаме, мили приятели. И така, значи, майката и бащата на Христина минават. И така, значи, продължаваме с майката и бащата на Христина. Чека, стоп, иска майка. По-тегачно, продължаваме с Ключека Стоп за София. Ключека Стоп.